Здравейте отново! Аз съм Алекс Юрденова от Школа по етикет за млади дами Айлин. Както ви обещах, всяка седмица ще ви срещнам с един от нашите лектори. Тази седмица до мен стои Лора Арнаудова, която е треньор по НЛП. Тя ще води един от най-специалните ни модули, свързан с невролингвистичното програмиране при младите дами. Лора, ще ни разкажеш ли повече за това ти, за да не объркам аз нещо, защото е изключително интересно и специфично и затова съм се доверила на 100% на най-добрата. О, много ти благодаря, Алекс, за комплимента и за поканата. НЛП, това е съкращение, от, както ти спомена, от невролингвистично програмиране или начините, чрез които да бъдем такива майстори в комуникацията, че да можем да предизвикваме желани резултати от страна на нашите събеседници. И аз наистина много благодаря за тази покана. Ще ви разкажа малко повече, разбира се, ще запазя и тайни за самото обучение. Ще ви разкажа малко повече за това какво ще правим по време на тези два чудесни дни. Всяка млада дама се нуждае първо от тембър, нали така? Да. Разбира се, вие ще се погрижите в школата и за това дамите да изглеждат добре, да знаят как да изглеждат добре както ти. И аз ще се погрижа за това да се чувстват по-добре, да могат да отговарят на съвременните изисквания, на съвременната гъвкавост, такъв един интересен свят живеем, в който една млада дама, освен да изглежда добре, е добре и да се чувства добре, да може да управлява своите емоции, да може да общува, да може да знае кога да говори и кога да мълчи, да знае кога да пуска закачки, да знае как, ако някой господин случайно така навлезе в личното и пространство, съвсем елегантно да му подскаже какво да прави или да не прави. И разбира се, ще се учим на комуникация. Нещо, което е изключително важно, но, за съжаление, отново често пъти пренебрегвано от родителите. Не е най-важно децата само да учат в хубаво училище или само да бъдат в добра среда. Важно е точно това, което казва Лора – да комуникират добре и правилно. Сега, Лора, ще те помоля малко в повече детайли да кажеш какво очакваме след двата дни от нашия ексклузивен модул по НЛП? Първо, аз лично очаквам да срещна едни прекрасни млади дами, които са вече подготвени. Такива, които имат много идеи, които искат да развиват себе си. Такива, каквито аз много познавам. И те са упорити, интелигентни, много интересни и, разбира се, с чувство за хумор, защото това е основата. Да. И тази основа ще се срещне с инструменти и техники. Например, как да управляваме вътрешното си състояние. Как да можем много лесно да преминаваме от едно настроение в друго. Аз знам, че моите дами го могат интуитивно, но ще се учим как да го направим с воля и елегантно. Как да не се ядосаме, а да запазим нашето равновесие. И също така ще продължим тези дни малко с взимане на решение. Кое е в основата на взимането на решение? Как взимаме емоционално решение? Как взимаме рационално решение? И разбира се, кога е по-подходящо да използваме един от двата способа? След това ще продължим, разбира се, с начина, по който се общува, а именно да се свържем с аудиторията. Ако искаме да постигнем определен резултат, искаме ние първи да бъдем тези, които биват обслужвани в един магазин или тези, на които им се обръща специално внимание, как да подходим, как да създадем връзка с нашите събеседници и така да можем да постигаме добра комуникация. Да. Разбира се, не само между връзници, а и с родителите и възрастните. О, разбира се, разбира се. Мисля, че младите дами знаят много добре как да лазят по нервите на своите родители. Те са експерти, тъй като са изучили още в процеса на растежа си всичките тези способи. Е, сега ще учим и това, кое да си вземем от родителите, което в тях е най-доброто, защото всеки родител, предполагаме, че всеки родител има голямо добро намерение и любов
към своето дете и иска най-доброто за него. Не винаги обаче най-доброто, което иска родителя, е това, което иска детето. Съответно, ще работим върху връзката между комуникацията дете и родител, млади дами и господа и техните родители. Чудесно, да. Лора, нямам търпение нашите курсистки да се срещнат с теб. О, благодаря ти още веднъж и на вас до скоро, до новата ни среща с следващия лектор. И аз много ти благодаря и до скоро, очаквам ви.